Килопечене в София, до тук е дошъл и отец Николай. Донесни са цветя и други дарове за храма. Да получим благословение от Свети Георги и да се помолим за здравето на българския народ и единението му, защото в тези тежки времена за народа ние сме достатъчно разединени и единственото, което ни остава, е вярата, която е крепила българския народ в векове наред. За празника на храма, основан през 9 век и с възстановена българска собственост от 1849 година, ежегодната делегация от България води председател на парламента Росен Желязков. Росен Желязков благодари на игумена архимандрит Амвросий за неуморната му дейност да запази характера на манастира български, да го обновява и да съхранява културно-историческото наследство. Всичко вие виждате в храма на духовността, какво изключително културно наследство, но най-вече храма на православието, най-големия манастир, не само от гледна точка на броя на монасите в него, които отдават живота си в служба на светата вяра, но и гледна точка на това средище, което е Света гора. В манастира се намира клоника на отец Паисий и библиотеката, която съхранява трудовете на монаха. Гостите на манастира се докоснаха до чудотворната аравийска икона. Още на времето, когато стигнали се явява тогава, да ми казва, ние стигали за да видят моя дом. За да видят моя дом. Това много пъти да се видяли в България и тук и но реално казва, за да видят моя дом. Да, тук, настояват се от царът. Ако има ресурси посветени виждат, Днес издръжката на един монах струва 1000 евро. Парламентаристите ни се ангажираха да продължат подкрепата на държавата за манастира, в който тече мащабен ремонт на Банското село. Връщаме се у нас с наистина интересно изчезнал танци на Струнски, археолози и трускието на Камчия в Черно море, които са идентична крепътна станция, възложен екипът учени, ръководен професор Иван Христов, са локализирали и потънал кораб от османския период, защото още са извадили две уредия. При геофизическото изследване и сканиране на дъното, учените успяват да локализират и границите на риф, който вероятно е поддържал остров, отбелязан на много западноевропейски карти от средновековието. През този период се наблюдава спадане на морските равнища, което променя бреговата линия и вади някои острови, които са били от значение за навигаторите от средновековието. Вероятно такъв е случаят и с островът пред устието на Камчия, наричан от местните рибари Камчийски камък. Така се е, спокойна вечер от нас. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш подобно за кратко време. Свали БНТ News. Денят започва. Вижте с кого и за какво ще говорим утре. Последици и рискове за националната сигурност при незабавна смяна на делегацията за Москва. Гост и Еврокожанков от Продължаваме промяната Демократична България. Вторият вод на недоверие към кабинета и нужните политически решения в сектора отбрана. Иван Ченчев от БСП. Политическата картина на процесите след местния вод. Анализ на политолозите Стойчев, Демир Смилов и Юрия Слонев. Футболната сага България-Унгария и очакването за матча коментираха се спортните журналисти Стефан Георгиев, Жежа Станчев и Владимир Стоянов. 155. Първи сме. Гледаше 100% добри в четвъртък. Това е причината за появата на червеното сияние на справедливо. Какво очакваме от тази годишното издание на Нощта на театрите? От 9:20 с Надя и Стефан. 100% будни. За нас никога не е късно. Ясно.
живо, проверени факти, удобни функционалности, сами обновеното приложение да оригиналната визия на Фара благодарим на Константин Пинчев. Очакваме вашите снимки или да на адрес времето @bank.bg, с които можете да се включите в нашата кампания на Министерството на туризма и Българската национална телевизия в България. Желая ви приятна вечер. БНТ представя филма "Актьорите на Хачо Боядиев". За големия режисьор се спомняме заедно с звездите на неговите телевизионни шедьоври Камен Воденичаров, Павел Попандов, Костю Лафазанов,
Георги Номалев, Аня Тънчева и още много. На 15 ноември, сряда, от 21 часа по БНТ 1. Култура БГ очаквайте. Кино фиш, нейни мотивци и древни правили филми. Яна Никола за филма «Вятър». Отбелязване на Световния ден на философията. Медийте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 до обедните новини. Едно от най-красивите неща през есента Да, е шансът на последните места за света. Еля, 2 милиона и 300 хиляди лева. Очакваме да достигне джакпота в играта 6,49 за 90. Играта този 20 джакпотът винаги е до 3 милиона лева. Новите ни този четвъртък от 18:45 по БНТ 2. И не забравяйте, че спортът подпомага българските спорт и култура. Говори сега. Повече гледни точки. 3 часа всяка събота от 5 следобед.